Здравейте! Здравейте! Теди, Зори Маринова, Теди дава сърчице. Само да ми дадете знак, че технически всичко е наред. Така, стартирам и в Facebook Live. Ще съм благодарна и там някой да ми даде знак, че всичко е наред и в Facebook. Здравейте, мили момичета, виждам много познати лица. Здравейте, Ваня, Гергана, Теди, Нетка дава, че всичко е наред във Facebook. Супер! Здравейте, момичета, надявам се да се съберем повече хора тази вечер, защото темата е много важна, много централна, много моя любима. Това е вебинар, това не е лайв. Ще ви дам много неща, които споделям само в ретрита, всъщност и в платените си обучения. Днес тук ще ги разгърна, доколкото ми стигне времето. Темата ще бъде майки и дъщери. Споделяйте лайф, ако смятате, че е ценен за приятели или за близки. Като държа да уточня, майки и дъщери, това така води до едно леко объркване. Тук не става въпрос вие като майка на вашите дъщери. Тук става въпрос вие като дъщеря на вашата майка. Така че смятам, че този лайф е подходящ и ще бъде много ценен за всяка една жена, защото всяка една жена е дъщеря. И освен това, вече и за тези от нас, които сме майки на дъщери, това си е един огромен бонус, защото слушайки това, което имам да ви кажа за вас като дъщеря на вашата майка, всъщност така фоново ще тече, много осъзнавания ще текат и каква майка сте вие за вашата дъщеря. Темата ми е много любима, момичета, много важна, не крия вълнението си, защото тя е основата. И тя е основата във всички школи. Независимо през коя парадигма ще решите да работите с отношенията с майката, всъщност и в класическата психология, и в констелационния подход, в системния подход, ако щете и в езотеричните науки, в астрология, нумерология, в цифровата психология, която сега практикувам вече, всъщност майката и програмите, които текат от нея към нас, те са най-важни, основополагащи и определящи целия ни път. За тези, които не ме познавате, съм Силвия Ролова и правя това, което правя с огромна страст и с огромна обич и отдаденост. Терапевт съм от 5 години, тази година стават 5 и започвам 6-та. Работя много интензивно, бих казала неспирно, т.е. практикувам ежедневно и основно с женска аудитория. Обичам жените, не крия това. Женските състояния, женските програми, онова, което е дълбоко в нас, скрито, интуитивно, до което не сме достигнали все още, но ни провокира и ни вика да стигнем до него. Това са моите централни теми и отношенията, които градим с мъжете, естествено, т.е. партньорските отношения, след което следват и детско-родителските отношения. Темата днес, докато се съберат хора, темата днес си обявих майки и дъщери. Днес ще се опитам, много неща съм си така нахвърлила 2 листа, ще видим докъде ще стигна. Ако не успея всичко да кажа, ще ми дадете знак после под видеото, дали ви е полезна темата и ако останат недоизказани неща, дали искате да я направим нов лайв, където да довърша в някои от следващите дни. Темата днес, момичета, е във връзка с март месец. Просто реших да отбележим най-женския месец по този начин с 4 не лайфа, защото последната инициатива не е лайф, но да кажем 4 инициативи във връзка с нашето женско аз и това ще бъде в 4 поредни понеделника. И в Instagram, и в Facebook. Това е безплатно, достъпно за всички. Днес ще говорим за майките и дъщерите, каква е ролята централна на майката и как тя е свързана с партньорските отношения, които градим после. Следващият понеделник, 17 мисля се пада, ще говорим за токсичните майки. Много важна тема. Принципно я разглеждам само в платените обучения и в ретрита у дома, но смятам, че е тема, която е важна за всяка една от нас. Не ми харесва много думата токсични майки, твърде натоварваща е, така хиперболизирана е, но какво съм вложила в идеята за токсичните майки? Че всъщност всяка една майка, правейки добро на детето си, не осъзнава всъщност и колко много трудности създава по пътя му. Знаете това изказване и тази мисъл, че пътя към ада е постлан с добри намерения. Тоест майките, волно и неволно, оставяме големи следи и травми в децата си.
Така че следващият понеделник, включете си отново, ще говорим за токсичните майки. Третият понеделник, 24-ти, мисля, че се пада. Ще направим една много интересна констелация, където вие да изследвате вашето място спрямо вашата майка. Няма нужда да имате опит. Констелацията ще бъде в моята Viber група. Щастие по женски, намерете я или ми пишете да ви включа. Тя е отворена с отворен достъп. И четвъртият понеделник, 31 март, мисля, че ще направим една много интересна сесия с метафорични карти, където ще работим с вашето несъзнавано. Отново ще го направя с отворен достъп и в Instagram, и в Facebook. Само месец преди ретрита у дома, на 9 и 13, всъщност ще бъде основната работа, трансформационната с майката, нейната роля в нашия живот, как градим ние партньорски отношения и какво е нашето място в семейната система. Най-важното, момичета, което днес ми се иска да достигне до вас, всъщност е да разберете, че мястото, където сте застанали в семейната система, е мястото, което определя поведението ви във всички сфери на вашия живот. Всъщност това е основната тема на моя ретрит у дома, който толкова обичам и който, ако има така усещане и нужда, че иска да работи в дълбочина, може да се включи, все още могат да се включат хора. Правя го веднъж годишно, следващият ще бъде може би следващата пролет. Така че приветствам ви за дълбока и наистина трансформационна работа там. За съжаление, нещата, които правим там, няма как да ги правим онлайн или да ги правим в лайфове вебинари. Днес ще се опитам да ви разкажа защо е толкова важно вашето място в системата, как вашето място в системата се определя от мястото, което вашата майка е заела в системата, как това определя вашите любовни отношения и накрая съм си оставила и време да ви дам няколко препоръки, как бихте могли да се справите за тези от вас, които не идвате на моите ретрити, които не сте част от тези мои програми. Така че да започваме, можете да пишете, да задавате въпроси, следя и на двете места, ще извинявате, че така гледам и ляво и дясно, но ми се иска да обърна внимание и на аудиторията и във Фейсбук, и на аудиторията в Инстаграм. Благодаря ви, момичета, че се включвате, всички, които сте тук, защото това е супер отговорно отношение към вас самите, към тези от вас, които сте майки, към тези от вас, които сте дъщери, любими и партньорки на вашите партньори. Всъщност в тази тема вие ще откриете фундамента. Как въобще да градите отношения в вашия живот. Първо отношение аз и аз, защото всичко тръгва оттам, а сега ще разберете как отношението аз и аз е едно последствие от отношението между вас и вашата майка. И след като изградите това ядро на отношение аз и аз, вие всъщност го проектирате и в отношенията с мъжете. Защо казвам отношенията с мъжете? Защото това като че ли е най-водещата тема на всички жени. Най-много запитвания и за лични консултации и така допитвания до мен и като въпроси във всички ретрити, без значение каква тема съм определила аз, всъщност е как да застана до мъжете по правилен начин, до моя партньор или ако нямам партньор, как да изградя партньорство. Тоест темата за любовта ни води абсолютно всички, а в темата за любовта в основата стои нашата майка. Казахме, че майката е централен обект, почва момичета вече по същество, тези, които сега се включвате, темата е майки и дъщери, нашата връзка с майката, как определя нашите партньорства. Казахме, че темата с майката всъщност е основна тема във всички школи. Още Фройд е казал, знаете, че всичко тръгва от майката. Това не е лъжа, момичета. Днес обаче искам така да започна с една оговорка, тъй като има възможност да се усетите натоварени, т.е. много от вас ще се разпознаете в дисфункционални отношения или поведения, деструктивни. Не е идеята това да ви качва тревожността. Всъщност идеята е да видите колко несвободни сме ние и колко обременени сме ние от връзката, която сме изградили с нашата майка. Това не означава, че нашата майка е лоша, нито че тази връзка е лоша. Просто означава, че ние сме много несвободни, изграждайки отношения и е хубаво така да имаме тези очи, тая сетивност, да имаме това поле. Всъщност това, което най-много ми харесва на моите ретрити, знаете ли кое е? Че жените проглеждат. Тоест, там виждате една картина, за която ние сме слепи в ежедневието и всъщност разбираме колко програми повтаряме. Това ще ви разкажа и през цифровата психология.
колко модели ние несъзнателно сме вплели в партньорските отношения и всъщност си мислим, че ние сме творците на нашия живот, че ние управляваме и владеем тези отношения, а всъщност ние преиграваме един вече много познат сценарий. Защо майката е толкова важна, момичета? Накратичко. Майката е първия любовен обект на всяко момиченце и момченце, т.е. и на децата и от двата пола. Първия любовен обект, защото ние идваме от утробата на мама. Това е първият човек, с който ние се свързваме, който ние познаваме и ние имаме много силна връзка на телесно ниво, защото ние споделяме едно тяло с нея 9 месеца, имаме общ кръвопоток, оттам текат много информации, общи хормони и там правим една връзка, която ние никога не можем да направим след това с никой от хората в нашия живот. Нито с бащата, нито с партньорите, нито с децата си. След което момичета, след като се родим, през първата една година ние се сливаме интрапсихично с майката. Знаете, че малките деца, тези, които сте майки, до първата година детенцето всъщност няма сепарация, няма това усещане психично, че е отделно от майката. Тоест има едно тотално сливане и на психиката, и на несъзнаваното, което те споделят. И вие виждате всъщност колко вплетени сме ние с нашите майки и на физическо ниво, като част от тяхното тяло, и на психично ниво, което малко по малко така започваме да отстояваме и започваме да променяме след първата година, като до третата година майката е основният обект в живота и на момичето, и на момчето. Майката е първия любовен обект, тя задава всъщност тона, песента за любовта. Онова свързване, момичета, което ние ще направим с нашите деца до третата година, или ние, което сме направили с нашата майка до третата година, всъщност е фундамента. Ако си представите една сграда, многоетажна, това е нашия живот, това е нашата психика, това е нашия емоционален свят, енергия на кощете, енергийна система, етерно тяло, за каквото и да говорим. Онзи фундамент, който ние ще изградим до третата година, всъщност това е фундамента на една сграда. Това е основата. И оттам нататък ние започваме да строим. Някой строи 3 етажа, друг строи небостъргач. При някой тази сграда е нестабилна и се разпада и постоянно има нужди от ремонти. Други правят стабилни сгради, декорират. Тоест, онова, което ще случим с майката до третата година и начина, по който ние ще напълним съда си от нея, ние ще се връщаме към тези преживявания и към този съд до края на живота си. Това е изключително важно, изключително определящо. Майките, за съжаление, колкото и да обичат децата си, това го казвам и като майка на 2 деца, колкото и да обичаме децата си, всъщност ние не можем да бъдем на тяхно разположение. Онова, което очаква малкото дете, бебето, казваме, то се слива изцяло с психичния свят на майката и то очаква, че тя ще откликва постоянно на неговите нужди, защото аз и мама сме едно цяло. Мама обаче отсъства, за съжаление. Липсваща е, дистантна е, може да е студена, може да е емоционално нестабилна, може да е тревожна, неуравновесена. Всички тези емоции, те вървят хормонално към детето. Детето абсолютно се слива с тях, то резонира с тях, което означава, че това покачва изключително много тревожността му. Не знам дали си спомняте, мисля, че в Дубай, момичета, когато правихме едната практика с майката, аз ви разказвах там всъщност, че първият път, когато майката изчезне за нас, при всеки от нас това се случва по различен начин. При повечето е по време на раждане, когато ни отделят от майката. При други е първите дни или първите месеци след раждането, но това всъщност е малката смърт за децата. Тоест нещо се разцепва в неговата психика, тревожността скача, огромна, става и това състояние на дълбока тревожност, празнота, всъщност е и състояние, което ние после много често ще разпознаваме, когато се свързваме с партньорите си. Тоест може да имаме партньорски отношения, дългогодишни, но да усещаме една голяма празнота, която да не знаем как да запълним, или висока тревожност, или можем въобще да не можем да случваме тези партньорства от страх да не бъдем изоставени отново, или пък да развиваме зависими отношения. Тоест, ето тези първи отношения с майката, те ни бележат до живот и начина, по който ние сме успели да си вземем от нейната любов, това не го помним, държа да го кажа. Ние нямаме спомен рационален за това, обаче тялото помни всичко, знаете това. И начина, по който ние сме се свързали с нея, т.е. точно съда, който сме напълнили, ние ще се връщаме отново и отново да търсим ресурс от там, за да можем да градим по-нататък отношенията в живота си.
Ролята на мама и на татко, накратичко. Знаете, че ние сме 50% мама и 50% татко. И когато ние отхвърляме един от двамата, ние отхвърляме себе си. Това е фундамент в психологията. Защо обаче, момичета, мама е толкова важна за женското ни аз и за граденето на партньорските отношения? Мама изгражда един фундамент, който е да бъда или съм. Коя съм аз? Това идва от майката, момичета. Татко изгражда един друг фундамент и то е какво правя и какво постигам. Надявам се, чувате разликата, защото тя е огромна и определяща начина, по който ние градим партньорски отношения. Пак повтарям, майката изгражда нашият фундамент, коя съм аз. А това всъщност е много екзистенциален въпрос. Оттам тръгва всичко и това определя всичките ни сфери. Коя съм? И ако ние не успеем да изградим тази идентификация, коя съм аз, ние знаете ли какво правим, момичета? Компенсаторно бягаме в не да бъда, а в това да правя. Нали чувате разликата? Върнете ми обратна връзка. Аз знаете ли как го разпознавам това нещо в партньорските отношения? Това са жените, които постоянно се чувстват недостатъчни, защото не са изградили ядрото аз съм и да бъда, и те постоянно се опитват да правят нещо в любовта, за да я заслужат. Тоест там постоянно има действие и доказване. Това е когато усещате точно тази празнота и нямате този фундамент с аз съм. И тук веднага на мен ми светва лампичка, че всъщност някъде е прекъснато движението към майката. Пак казах, това не означава, че майка ви е лоша или че ви имате лошо детство или че нещо травматично огромно се е случило. Това означава обаче, че фундамента не е изграден. Онова, което ви казах за сградата, за основите на сградата. Когато ние се свързваме с мъжете и градим партньорски отношения, нали, това е вече следващо ниво отношения, ние как влизаме, момичета, във връзка с мъжете? Ние е редно и би трябвало да влезем с нашето съм. Тоест, жената влиза с нейното съм достатъчно такава каквато съм, а мъжът влиза с да действам, да правя. Помните филма, който гледахме за зачатието в ретрита за бащата, мисля, че там го обяснявах много ясно и логично, че яйцеклетката всъщност тя не се движи. Яйцеклетката просто присъства, нея я има. Тя създава среда, тя приема, тя е мястото, където сперматозоида да се почувства приет и той е този, който се задвижва към нея. Затова и фундамента за мъжете е основно да правя и да действам, а за жената е да бъда, да присъствам, да създам пространство, да отворя такова. Това е усещане за дома, това е атмосфера, това е усещане за приемане на мъжа, рода, децата. Това е като момичета една нирвана, където мъжа винаги търси начин да се върне. Знаете от моите курсове, всъщност това е отробата на майката. И тук жените, които не сте изградили това ядро на съм, а той идва винаги от мама, ще ви тласка в едни отношения партньорски, където вие ще се опитвате постоянно вместо да бъдете, да правите. Тоест да взимате мъжката функция, да се доказвате, да бъдете добрите момичета, да угаждате, да работите, да бъдете на всички фронтове. Не казвам, че ние не трябва да действаме в връзката, нищо подобно, а казвам, че правилното свързване би трябвало да тръгне от да бъда, да съм достатъчна. И когато аз разговарям с моите момичета в ретрити, в курсове и в лични срещи, всъщност аз виждам, момичета, на колко много жени ви е трудно просто да бъдете. Просто да присъствате. Такива каквито сте, без да е нужно постоянно да правите нещо, постоянно да се задвижвате, постоянно да се доказвате. Тоест във вас има един огромен страх, че вие ако не правите това и това и това, мъжете няма да ви забележат, мъжете няма да ви оценят или мъжете ще ви напуснат. Това, за съжаление, не играе добра роля. Напротив, обикновено има точно обратният ефект. Майката, момичета, как влияе? Знаете, че аз работя на 4 нива: личностно, семейно, родово и кармично. Днес ще ви разкажа за личното и за родовото. Пак казвам, това е огромна тема. На мен един ретрит за 5 дни не ми стига, за да разкажа всичко за майката, камо ли сега за един лайв, но съм се опитала да структурирам най-важните точки, за да може ви да си сгубите една картина. На личностно ниво, момичета, мама влияе по два начина. Личностно ниво е аз като личност от раждането си, от зачатието си до днес. Тя влияе по два начина. Единственият, първият начин е,
как всъщност аз съм се свързвала в детството си с нея в ролята на дете. Тоест, какъв образ за моята майка съм изградила аз и какво съм повярвала, че съм получила или не съм получила. Забелязвате, че казвам повярвала, защото, момичета, забелязвам, че много често това е ваша интерпретация, моя също, естествено, аз го открих годините терапия и много често това няма общо с реалността. Повярвайте ми, децата нямат тази способност. Ако щете, техния мозък не е развит достатъчно за да тестират реалността и всъщност начинът, по който вие сте се свързали с вашите майки, е детското ви възприятие. И когато тръгнете на сериозна терапия или дойдете на един такъв ретрит, всъщност ние какво правим? Разбиваме тази илюзия, за да може да се свържете с мама по нов начин и то по здравословен начин. Тоест, единият начин, по който влияе майка ни, е какво ние вярваме, че сме получили и по-скоро не сме получили от нея. Тоест, тук ние виждаме в ролята на наша майка. Какво ни е дала? Ни е гушкала, не е била емоционална, ни е казвала браво, не е обичала баща ни, ни е подкрепяла. Какво ни е дала и това е формирало нашите детски травми. Вторият начин, момичета, по който тя ни въздейства, отново на личностно ниво, и това е нещо, което, знаете ли, забелязвам, че рядко се терапевтира и пак с риск да звучи нескромно, но вярвам, че проектите, които аз създавам, момичета, наистина нямат аналог в България. Не го казвам, за да се хваля. Аз съм проучила какви проекти има. Не казвам, че другите проекти не са ценни. Естествено, всеки е вложил знанията си, опита си, енергията. Но това, което аз се опитах да създам в тези продукти, най-вече в ретритите, които правя, защото отдавна не съм правила онлайн курсове, всъщност това наистина е фундамент. Аз не крия, че огромна част от тези знания, всъщност аз ги имам от руските школи и аз ги интерпретирам, пакетирам по мой си начин и през моя личен опит, естествено. И всъщност една линия, върху която виждам, че не се работи достатъчно и сега тук хората, които гледат, просто за да откраднат ноу-хауа, повярвайте ми, това се случва постоянно помежду ни. Ето, давам ви идея какво може да направите и във вашите проекти. Всъщност това е една втора линия, която върви в нашето детство. И тя е как вие сте видяли майка си като жена, не като майка момичета. Ние винаги отработваме детските травми и се връщаме да работим през детството си, през погледа на вътрешното си дете. Обаче има една линия, която е много важна и която ние много често пропускаме и пак казвам, аз виждам, че тя е голям пропуск и в много курсови обучения, които се предлагат. И този пропуск е, че нашата майка, освен наша майка, тя е жена. Тя има сексуалност, тя има сексуален живот, тя има всички онези женски вълнения, обременености, тежести, които вие имате днес като жени. Обаче за нас, момичета, е много трудно да я видим и в ролята на жена, защото ние много така сливаме този образ с майчиния образ. И всъщност, когато отделим един друг слой и се опитаме да видим какво сме видяли като деца в образ на нашата майка, но като жена, като партньор на нашия баща, там са всъщност онези скрити послания, които ни формират нас като жени. Пак повтарям, не е толкова как мама се отнасяла с нас като майка-дете, а как ние сме видяли мама като жена, момичета. Тоест в нашето детско съзнание това е несъзнавано. Са запечатани много картини, спомени, как мама се е грижила за себе си. Дали се е грижила въобще за себе си, как е изглеждала, дали е инвестирала във външния си вид, дали е почивала достатъчно, дали е имала нейните женски събирания и нейни моменти, дали е била любима на баща ни, дали е била съблазнявана, ухажвана, дали е имала интимен живот. Споделяла съм ви, че децата винаги знаят всъщност майките дали имат интимност добра или не. Всичко това вече се отлепя от образа на нашата майка като майка, а това е вече един образ на жена. И онези програми, които ние несъзнателно сме възприели и дори за които не си даваме сметка, те започват да формират нашето женско ядро, основно във възрастта 12-14. Това беше в нашите години. Сега смятам, че е по-рано, може би 10-12, защото децата влизат по-рано в пубертета. Или тук, втора линия, която влияе майка ни на нас като жени, каква жена е била тя, какво си е дала или не си е дала на себе си, момичета. И тук тези, които сте майки, веднага трябва да ви светва лампичката, всъщност колко е важно ние като майки на нашите деца да се грижим за себе си и да си даваме достатъчно. Защото нашите малки момиченца копират този модел и утре ще го продължават.
На родово ниво, казахме първото е личностно, на родово ниво, момичета, пак няколко аспекта. Единият е какво майка ни е получила от нейната майка. Тези, които работите констелационно и които идвате в моите ретрити, знаете, винаги поставяме майката на нашата майка. Защото каквото е освоила нашата майка от своята майка, от нашата баба, това може да ни даде тя. И това тече към нас. Тоест, това е много важен фактор, който ни определя като жени, нашата баба. Второто е какви програми женски вървят към нас, момичета, защото нашата майка е посредник между нас и жените назад. Нашата баба, прабаба и прабаба. В цифровата психология има едно число много важно, където се смята, има си схема за смятане и това всъщност е вашата родова грешка по майчина линия. Тези, които идвате на ретрит, аз обявих, че за първи път всъщност ще разгледам индивидуално на всеки. Просто ще ми пратите датите си на раждане. Каква родова програма тече, момичета, женска, не само от мама. Това е до 5, 6, 7 поколения назад. Какво означава родова грешка? Това означава, че тази програма е задействала много жени зад вас. Те обаче не са се справили с нея. И то като бумеранг, то се връща и върви към вас с идеята вие да го отработите. Тоест, вие имате тук една основна родова задача по женска линия, майчина линия, какво вие трябва да свършите. И това е за всяка една от нас. Момичета е различно число, има различна програма, затова и тук няма да ви говоря за това. Но ето, мама е посредник към тези програми. Тук питат Здравей, Силви, каква е разликата при момчетата и при тях ли майката има роля в пубертета? Не, в пубертета има роля бащата. На ретрита обяснявам през периодите кой е важен и кой не е. През пубертета по-важна роля за момчетата има бащата. Майката е изключително важна и за момичета, и за момчета до 3-та година. Следващо нещо, момичета, е каква родова задача имам аз лично да преработя от моята майка. Това пак го разглеждам и през цифровата психология, като тук е интересно, че две дъщери имат коренно различни задачи от майка си. Просто излизат различни числа и различни програми. Така че не си мислете, че щом сте расли с сестра си в едно семейство и сте видели едно и също, текат еднакви програми към вас. Не. Вие имате да отработвате една програма от майка си и майчина линия, а тя ще има да отработва съвсем друга програма. Какво значи да отработя, момичета? Когато я отработите, вие отключвате вашите таланти. И те се отключват поетапно във всички сфери. Личност, духовност, работа и пари, отношения и здраве. Така. Нашето продължава, момичета, така структурирано по нещата, които смятам за важни, за да може да сгубим пъзела. Нашето място в системата, знаете, че аз съм системен терапевт и за мен това е най-уникалният подход, защото той работи супер бързо. Супер бързо. Момичета, знаете ли, че понякога за 2 лични срещи човека просто бам, проглежда след 10 години терапия. Абсолютно ви го казвам, защото тук няма празни приказки, тук няма той да си разказва какво е правил, как е правил. Естествено, че има нужда да си ходи на терапевт за тези неща. Аз не съм такъв терапевт. Аз обичам да се случват нещата не бързо и насилствено, но някак си да разплетем нещо, което то чака да бъде разплетено. То стои в полето ви. Та през системния подход, момичета, всъщност ние какво правим? Ние виждаме как всеки един от нашата система, на първо място майка ни и баща ни и ние като тяхно дете, какво място сме заели, защото ние си имаме строго определено място. И това място, което сме заели ние в семейството си, момичета, това място ще определи нашите отношения с мъжете после. Защото ние от това място започваме да изграждаме партньорските си отношения. Така че, момичета, нещо, което ми се иска да стане така достояние за всички, да се работи по него, да се говори много за него, да се учи в училище. Много ми се иска да се вкара това като знание в училище. Много ми се иска, аз ще направя един онлайн проект, следете, ако това ви е тема, може би април или след ретрита, просто сега има много подготовка покрай него, или май или юни, но преди началото на лятото, момичета, където ще ви дам фундамента за различните системи и как да си застанете на мястото. Това не замества ретритите, веднага държа да кажа, защото там ще има теория, но няма да имате преживявания. Много ми се иска всяка една от вас да има тези познания какво означава да си застане на място в системата. Защото, знаете ли, когато вие се застанете на правилното място, всичко се подрежда. Ето, цифровата психология е следващия подход, който ми го доказва това нещо. Тоест, всичко тръгва от това,
вие къде сте застанали в тази семейна система и когато имате, момичета, проблеми, конфликти, болести, първият въпрос, който трябва да си зададете е: аз всъщност дали съм на правилното място. Това нещо теоретично и в вебинар няма как да го изследваме. Това се прави в живи преживявания и срещи. Ретрити, групи, обучения, курсове. Нашето място обаче, момичета, се определя от мястото на нашата майка. Затова и мама е толкова важна за нас, затова и тя е фундамент. И затова няма как вие, когато дойдете с тема: ама аз имам такъв и такъв проблем с моя партньор, тези, които работите с мен, знаете какво правя първото, което правя аз. Вадя човечета, правим една констелация, за да видим къде сте вие спрямо майка си. Веднага държа да кажа, моля ви, след този лайв, не ми пишете за лични срещи, защото в момента не мога да поемам повече хора. Не го казвам, за да ви каня на лични консултации. В момента до май месец ми е пълен график и наистина не мога да поемам нови хора. Просто, защо го споделям? Защото не тръгваме да работим какво му има на партньора, а тръгваме да работим къде вие сте застанали в вашето рождено семейство и спрямо майка си. И когато вие подредите това място спрямо майка си, вие моментално променяте и мястото спрямо вашия партньор, мили момичета. Да отговоря само на няколко въпроса и продължавам. Ако нямаме дъщеря, програмата по майчина линия прекъсва ли с нас? Не, тя не прекъсва, защото вашият син също ще носи програми. Ако имате син, ще носи програма от майка си. Това е в цифровата психология. Всъщност излиза в конфликтния триъгълник, че ние винаги в основата стоят двете програми от мама и от татко. И това го носят момичета, и момичетата, и момчетата. Така... сега само нещо да чуя. Когато фундамента с майката липсва и детето е отгледано от баба си, какво се случва тогава? Има много липси, които не могат да бъдат запълнени от бабата, веднага го казвам, но това е много по-добър вариант, отколкото детето да е отгледано от мъж, тъй като женския принцип, а бабата носи женския принцип, върви към детето. И ако бабата е била много ресурсна, да кажем така, че травмите са минимизирани, момичета, и детето може да е абсолютно ресурсно. Така, сега продължавам отново. Когато ние не сме на правилното си място в системата, ние какво правим? Или не можем да изградим отношения, защото в системата всъщност ние трябва да застанем на място, където е жена. В ретрита от дома, помните, тези, които идвате, какво правя? Аз там го разигравам като сцена. Тоест, искам си го представите, момичета, като един пъзел. И вие си имате едно точно определено местенце. Мястото ви на жена е това местенце. То не може да бъде съседното, предходното или през три. И ако вие не сте на това местенце, вие или не можете да изградите отношения, защото до мъжа трябва да застане жена, с мястото застанала на жена, или градите дисфункционални отношения. Най-често това са зависими или детско-родителски отношения. Вие сте дъщеря на партньора и сте зависима и той е контролиращ, т.е. привличате контролиращи мъже и вие се чувствате обезценената, или вие ставате майка на партньора си. Тоест, вие сте тази, която поема отговорността и която изнася, така да кажем, семейните отношения. Така, момичета, виждате колко много сме обвързани с майката. Когато в семейството няма деца. Когато няма деца, тези програми спират до там. И има причина, за да няма деца. Обикновено има програми, които не са отработени, и то поне 4 пъти не са отработени, и затова програмата спира. Така, виждате колко сме заплетени, момичета, с нашите майки и колко много сме привнесли ние от нея. Всъщност какво можем да направим ние? Ние сме нашите майки, и то 50+%. Ние имаме два варианта, момичета. Единият вариант е да я приемем такава каквато е. И това ще ви кажа, че почти никога не се случва. Или аз поне съм го виждала в много малко хора след много години терапия. И повярвайте ми, въпреки това, белези на поведение, тялото, неща, които сега аз като терапевт разпознавам, пак бележат, че има непреработени неща. Тоест, ние или можем да приемем майката с любов, такава каквато е, без никакви детски възражения, или я отхвърляме. Или отхвърляме част от нея. Ние можем да отхвърлим част от майчината й роля или майчината й роля, като деца. Онова, което ни е дала, не ни харесва. Ние можем да я отхвърлим като жена. И това много пъти съм го чувала от клиентки. Те се срамуват от майките си, смятат, че майките им не са красиви, не се поддържат достатъчно, нямат добра професия, не са
направили нищо смислено с живота си, не са поставили граница с баща им. Тоест, има много упреци към майките ни и като жени. Тоест, ние отново правим отхвърляне, или частично, или цялостно, т.е. имаме възражения. Помните, момичета, какво рисувам като схема? Че когато, помните на тези, които сте били по моите ретрити, когато ние отхвърляме майка си, например, ви давам 70% на повърхностно ниво в живота, ние на 70% на несъзнателно ниво ще я повторим. Това в констелациите се казва баланс, момичета. Тоест, колкото вие повече имате възражения към вашите майки, толкова повече вие ставате вашите майки, като ги повтаряте или с чувствата, или с съдбата, или привличате партньор, който да прилича на тях. Тоест, има една голяма сила невидима, която ви движи и вие заставате на мястото, където е била вашата майка. Или, момичета, аз всъщност съм възприела като мисия на всички тия проекти, които правя, когато виждам тази огромна трансформация в жените, когато те идват, особено, знаете ли, жените, които са с тежките съдби, жените, които са с по-трудните отношения с майките, там, където майката е липсвала, починала, имала е насилие, където е била студена, където не е давала любов, където я виждаме като непорасла, майка жертва. Ще говорим другия понеделник за токсичните майки. И знаете ли, не може да си представите всъщност моето удовлетворение, момичета, това е наркотик за мен, казвам ви го абсолютно откровено, когато аз видя всъщност как нещо се пропуква. Много от жените на констелациите, които правим в ретрита у дома, знаете ли, че те за първи път всъщност достигат до техните майки. За първи път прегръщат майка си по начина, по който никога не са го правили като дете. За първи път свалят детските илюзии, за първи път влизат в нейните обувки. Това е толкова лечебно, мили момичета. Това е като по-женски ние да отворим сърцето си, защото аз вярвам всъщност, че ние наистина не сме тук да сбъдваме каквито и да очаквания. Не сме тук да се доказваме ни на майки, ни на бащи. Не сме тук да носим болката от рода назад отново и отново. Всъщност ние имаме две много простички неща, за които вярвам, че сме дошли тук. Едното е да сме щастливи и второто е да обичаме и да бъдем обичани. По начина, по който ние го разбираме. И когато нещо се пропука в това сърце, когато ние успеем да се свържем с женския принцип, повярвайте ми, това го виждам постоянно. Така няколко примера съм ви дала, които ще ви разкажа в оставащото време. Как жените, които не са направили добрият контакт с майката, не могат да направят, момичета, контакт с мъжете. Не могат, повярвайте ми, колкото и да се опитвате да ме опровергаете, да ми кажете, че при вас не е така. Всъщност, знаете ли кое е симптома? Кой е белега? Когато вие имате тези трудни партньорски отношения, на мен ми е ясно, че нещо в отношенията с вашите майки не е както трябва и трябва да бъде преработено. Как вие ще намерите? С мен, на моите обучения, моите ретрити, с вашия терапевт, с други терапевти. Обаче работете, момичета. Работете, защото направите ли свързването с майката, вие правите свързването с мъжете. Отказа от мама, момичета, всъщност е равно на отказ от себе си и отказ от любовта. Това е теорема. Когато аз се отказвам от мама по някакъв начин, тук все още говорим за динамиката на отхвърляне на майките. Когато аз отказвам, имам отказ от мама, аз отказвам, имам отказ от себе си, защото аз съм мама. И генетично, и като програми, и интрапсихично, аз съм моята майка. А когато аз се откажа от себе си, аз се отказвам от мъжете, момичета. И от любовта, всъщност. Аз се отказвам от любовта, а мъжете са част от любовта. Тоест, дръжте го това нещо в главата си. Това наистина е една равнина и това е теорема. Отказ от мама е равно на отказ от себе си и е равно на отказ от любовта. Първо спираш да обичаш себе си, момичета, когато не обичаш майка си, по начина, по който зрелият човек би трябвало да се отвори за своята майка, без значение какво се е случило в детството. Това вече го говорим на затворените групи и проекти, защото има майки, от които трябва да стоим на разстояние и дистанция и това е полезно за нас. Има майки, към които трябва да се приближим. Моята идея в моите проекти е ние да случим това нещо в ума и в сърцето. Не винаги трябва да се задвижвате реално към вашите майки. Често те са и починали и ги няма. Тоест, това е нещо, което преработваме ето тук, момичета. Когато аз обаче се откажа от майка си по някакъв начин, това води до отказ от мен и това води до отказ от мъжете. Как го разпознавам аз това нещо, момичета? Примерно, една динамика много често срещана, това са силните жени.
И това са жените, които все по-често срещам, за съжаление. Това са жените войни. Това са жените с големите кариери, жените, които сами се осигуряват за всичко, т.е. те вярват, че понякога вярват, че са самодостатъчни, че не им трябва мъж, понякога вярват, че мъжете за нищо не стават. Това са жените, които понякога сами са избрали тази роля да се борят в живота, и това са бойците. Понякога обаче те се вкарват и в такива отношения и се преживяват като жертва и страдат, че им се налага да бъдат силните жени. А всъщност, момичета, когато вие сте влезнали в тази роля, това е защото вие не сте признали женското в себе си. Когато влизате през ролята на силната жена, силна не го казвам като дух и женственост, а като мъжката жена, нали, която така се бори с всичко, всъщност тази силна жена обезсилва себе си, момичета, лишавайки се от женското си аз. Ние сме най-женствени, когато сме уязвими. Това не означава, че не трябва да сме реализирани, да имаме собствени доходи и че не трябва да сме успешни. Това означава, че трябва да се свързваме с мъжа през съм и да бъда, пак да ви върна там, а не през да правя компенсаторно. А жената, която е влезнала в ролята на силната жена, жената мъж, която се справя с всичко, това е жената, която винаги прави. Тя не е съм, а тя е правя. Ето, това е една динамика, в която аз го разпознавам. Друга динамика, момичета, когато ние се отказваме да обичаме мъжете, е тогава, когато имаме хиляди условия към тях. Това са жени, които идват при мен и казват: Силви, много искам мъж, обаче той да бъде такъв и такъв. Момичета, вие или искате партньор и сърцето ви да се отвори за него, и оставаме Вселената да реши кой ще бъде той. Обикновено той е точно обратното на това, което сме рисували ние в съзнанието си. Или не искате. Когато вие имате хиляди претенции към него да бъде такъв, често абсолютно нереалистичен е този списък, тези жени често остават сами. И това, момичета, не е защото няма подходящи мъже, а това е защото по презумпция тези жени тръгват с хиляди условия и те затварят полето за мъжете въобще. Дано ме чувате по правилен начин това, което се опитвам да ви кажа. Не значи, че не трябва да имаме условия. Любовта към мъжа е условна. Обаче жената тръгва с сърцето, жената тръгва с приемствено, с отвореност и остава да бъде изненадана. Любовта, момичета, тя не може да бъде вкарана в рамки. Вие трябва да искате да обичате и да бъдете обичана и да отворите поле, да дойде подходящия човек, уважавайки себе си, ще предизвикате в полето си човек, който да ви уважава, но свалете този списък да бъде такъв и такъв. Нали? Висок, рус, синеок, да изкарва такива пари с такава професия, с такава кола. Тоест, това са жените, които отдавна са спрели да обичат мъжете. Те просто очакват да влезе някой, който ще изпълни техния план. Следващо нещо, по което го разпознавам, това са жените, които обезценяват мъжете. Тук са жените, които вярват, че са по-голяма работа от мъжете. Те наистина виждат през очите си мъжете като нещо по-малко, че мъжете не стават. Странно как с такова вярване около тях пък се и завъртат мъже, които не стават, момичета. И аз пак ще ви кажа, това влиза във вашето поле, защото вие имате такова вярване. Не казвам, че прекрасните мъже, ресурсните мъже, видите ли, те, нали, са безкрайно много и чакат на всеки ъгъл. Не, наясно съм, аз това работя, наясно съм, че в момента е все по-трудно да направиш качествен контакт. Особено с напредване на възрастта 30, 40, 40 плюс. Свободните мъже, защото ние говорим за свободни мъже, те са все по-малко качествените, обаче повярвайте ми, има ги момичета. И ако във вашето поле не влизат такива мъже, върнете се и вижте вашите установки и убеждения. Каква връзка сте направили с вашата майка? Как вие сте я видяли като жена? Какво сте повярвали за себе си? И всъщност, вие къде сте спрели да обичате себе си? Защото само когато вие се отворите да обичате себе си, може да дойде някой, който да ви обича. Тоест, тук са жените, които обезценяват мъжа и се държат арогантно към него. И аз това го разпознавам без да питам. Знам, че това са жените, които винаги се държат арогантно спрямо майка си. Тоест, когато вие виждате майка си малка, вие ще виждате и мъжете малки, момичета. И тук не ви е проблема в мъжете, а тук ви е отново задачата да се върнете и да го преработите. Неразбирането на мама, момичета, и въобще за как функционира тя и какъв е фундамента на връзката ви с мама, винаги води до неразбиране на мъжете.
Абсолютно винаги. Тоест, отново трябва да се върнем и да направим този контакт с майката и да видим какво сме случили в детството, какво сме повярвали тук и сега и на къде съм застанала аз спрямо нея. Защо, момичета? Защото за да разбирате мъжете, за да влезнете в тяхното поле като зряла партньорка, ви трябва две неща. Едното е, за да изградите връзка, вие трябва да влезнете през съм. Нали? Това го говорихме вече. Тоест, вие трябва да имате фундамент, основа и ядро. Коя съм аз? Когато нямам добра връзка с майка си, това са жените, които не знаят кои са. Те се лутат, в тях има една висока тревожност, защото точно е този фундамент на да бъда неизграден и го няма. Когато съм липсва, вие няма как да влезете и да направите контакт с мъжа. Защото срещу мъжа трябва да застане образ, с който той да направи контакт. Следващото нещо, което пречи е да разбирате мъжете и да влезнете в тяхното поле и да направите правилно свързване, е, че вие, за да се свържете с мъжкото, момичета, това може да стане само през женското. Когато говорим за партньорски отношения. С мъжкото може да се свържи само женското. Мъжкото може да го отключи само женското. А ако вие, момичета, не сте отключили това женско не се бъркайте, не става въпрос за визия. Вие може да сте много женствени и красиви и въобще да нямате това усещане за да бъда съм и женската лекота, приемственост и, както казах, онова местенце нирвана, което мъжа веднага разпознава и иска да остане там. Това ядро се изгражда с образа на майката. Или когато ние се връщаме и преработваме отношенията с майката, момичета. Как продължаваме ние програмата? Тоест, случило се е нещо в нашето детство. Ние сме получили, недополучили. Ние никога нямаме идеалните майки, естествено. Момичета, как продължаваме ние програмата? Ако вие като деца, давам ви няколко конкретни примери, сте търсили постоянно одобрението на вашата майка и винаги сте искали да й се харесвате, вие това ще го правите днес и в партньорските отношения. Вие постоянно ще искате да бъдете харесвана или от много мъже, или от вашия, т.е. вие ще се доказвате постоянно там. Вие ще искате да сте удобна, угодна, да правите много неща, да правите много компромиси със себе си, да получите браво, да получите оценка, валидиране. Т.е. за вас това ще бъде водещо, защото вие не сте го получили от вашата майка. Ето вие как преигравате сценария. И тук не е проблема във вашия партньор, а проблема е да се върнете и да изградите тази идентичност. Друга програма, момичета, или това е всъщност доброто момиче, което има много голям страх от изоставяне и от отхвърляне. Тоест, то е искало постоянно да получи тази принадлежност, усети тази принадлежност към майката и получи одобрение от нея. Следващ признак, симптом. Ако вие нямате граници с вашата майка, нямали сте като деца, нямате и днес, вие на 100% нямате граница с мъжете. Момичета тук не прави изключение. Това е винаги. Това изглежда по много начини. Това е тема за цял отделен лайф. За границите с мъжете и майката, така че тук няма да говоря за това. Но всъщност, в зависимост дали е имало, може да е имало физическо насилие и да си предизвиквате такова после. Може да ни предизвиквате физическо насилие, а вие да бъдете мазохист спрямо себе си и отново да нямате граници. Ако сте имали зависими отношения с майката, няма сепарация, вие ще влизате в такива отношения с партньора. Тоест, границите, които сме изградили с майката, са границите, които ще изградите с мъжете. На ретритите, какво се опитваме да направим? Да се върнем в детското аз и отново да изградим новите граници, момичета, или на лична терапия, или пък курсове, които правим. Тоест, нови граници, това го правим в ума, естествено. На детското ни аз ние даваме едни нови граници на вътрешното ни дете, за да може вие, като пораснете, то вътрешното ви дете, знаете, то винаги е с вас, да поставяте правилните граници на партньорите. Ако сте били арогантни спрямо майките си, ако сте виждали майките си малки, нищожни, неправещи, незнаещи, с депресия, зависими от алкохол, прибивани, примерно с физическо насилие, ако сте виждали майките си нересурсни, хайде така ще го кажа, вие ще виждате така и мъжете, момичета. И на вас ще ви се струва, че мъжете не стават, около вас ще се завъртат мъже, които не стават, т.е. не могат да поемат отговорност. Отново тая програма се продължава. Още нещо, ако майката е била неналична. Това не означава физически да е нямала в живота ви, тя може емоционално да не ви е давала подкрепа. Вие ще привличате или неналични мъже, често това са любовни триъгълници, вие ще бъдете любовницата, т.е. мъжът няма да присъства за вас. Това е само един от сценариите.
Или мъжа ще си е така официално ваш партньор, женени, но той няма да присъства за вас. Или сексуално, или емоционално ще е много дистантен, или финансово няма да иска да се грижи за вас, вие ще го усещате това нещо. Може обаче и вие да сте неналични за него. Това има много начини, по които се разпознава. И всъщност, момичета, това ми е нещото, което аз най-много обичам на констелациите, че когато това аз го преживях самата себе си, естествено, правейки вече не знам колко констелации във всичките практики, обучения, работа и групи, лични имам предвид, е, че когато дойде една жена при мен и когато каже, че тя има проблем с партньора, защото партньора е неналичен. Неналичен, разбирате какво имам предвид. Не е на място. Не присъства там, където трябва да присъства. В различните сфери. Дали в емоцията, дали в тактилността, гушкане, физически контакт, дали в секса, дали като отговорност към децата, финансово. Всъщност, когато започнем да правим тези констелационни упражнения или в лични консултации, или в ретритите, знаете ли какво се вижда? Че жената е неналична. И това е голям шамар, момичета, за момичетата, които идват. И затова казвам, че това е огромно проглеждане. Защото ние всички живеем в едни огромни илюзии, че всъщност ние правим всичко, а мъжете около нас ни откликват. Всъщност обаче, често в констелациите виждаме, че не е така. И че ние сме, там си има една аксиома, че ако мъжът ви е неналичен, вие сте точно толкова неналична за него. И това вече го изследваме естествено в терапия или в групи. В психогенеалогията, момичета, глътка вода пия и продължаваме. Това е една друга парадигма, с която работя. Тя е много интересна. Това е родологията. Това е различно от констелациите. Всъщност там проследяваме едни други динамики, които се повтарят много често по дати, години и възраст. Просто се замислете, докато ме слушате. Ако майките ни са развели, ние също се развеждаме. Ако майките ни имат аборт, ние също имаме аборт. Ако майките ни имат някакви, примерно, невъзможни любови, много са обичали някого, но е била забранена любов, ние също имаме забранена любов. Ако майка ни е била тайна любов на някого, ние или привличаме някой, който да е тайно за другите, т.е. алтернативна връзка, или ние сме такава. Много често ги повтаряме през възрастта, момичета. Аз, когато някой дойде с голяма криза, винаги питам какво се е случило на майка ти на тази възраст и обикновено корена много бързо го хващам. Тоест, ние повтаряме и през датите, и през възрастта, и през много други неща. Психогенеалогията си има един огромен инструментариум, пак казах, това е нещо, което няма общо с констелациите, където аз навръзвам цялата ви родова картина и всъщност наистина виждаме колко несвободни сме и колко много сме поели ние от нашите майки. Така, момичета, оставила съм малко време, 5-10 минутки да ви кажа накратичко. Може да ми върнете обратна връзка, интересна ли ви е темата, достъпно ли я обяснявам. Така много бързам да разкажа всичко, защото са много неща, а ми се иска да ви ги кажа днес. Всъщност, момичета, до сега говорих най-вече за майките, с които имаме проблемни отношения. Но всъщност, кога нашите майки имат власт над нас и как определят нашите партньорски отношения. Първо казахме концепцията за любовта. Тя идва винаги от мама. Тя е формирала. Вики ще отговоря след малко. Как майките, момичета, имат власт над нас? Тук разгледайте 3 основни динамики. Първата, която казахме, е когато ние имаме сложни отношения с нашите майки, конфликтни или неразрешени. Тоест, ние сме останали, застинали сме там и естествено, че това е затворен гешталт, той не е приключен, не затворен, отворен, извинявайте, не е приключен и ние ще проиграваме този сценарий, това го разбирате, за да можем да затворим гешталта. Тоест, вие имате ли проблемни отношения с вашата майка? Дразни ви, гневна сте, вярвате, че в детството ни ви е дала това и онова. Вие, момичета, ще преигравате тези отношения и в партньорските отношения много често. Сега някой от вас, не го слушайте като диагноза, срещам, разбира се, и млади, много ресурсни хора, които, да кажем, са успели и с нересурсни майки да изградят добри отношения. Това си има причина. Или някой ресурсна баба, която ви е дала много. Или
тук има една много интуитивна стара душа, това през цифровата психология веднага го виждам, където всъщност вие сте преработили кармично много неща в предишни превъплъщения, т.е. вие нямате кармична обремененост, а имате само родова. Защото ние носим и кармична обремененост, това се вижда в цифровата психология, която е свързана с отношенията. Т.е. веднъж какво тече към нас от нашите майки и род, втори път какво тече от нас към нас, от предишното ни аз в предишни животи и превъплъщения. Т.е. когато идвате с по-лека програма, на вас може и да ви се случи, аз обичам да му казвам да минете така накосан, т.е. да ви се разминат тежките препятствия и изпитания в отношенията, но ще бъда честна с вас, това е рядкост. Има ли сложни отношения с майката? Има сложни партньорски отношения, момичета. Или конфликтни отношения с майката, както и отсъстваща майка. Т.е. ако майка ви е починала в ранна възраст или ви е изоставила, тук се отваря една огромна рана, която вие ще преигравате в партньорствата. В 99,9% от случаите вие ще градите зависими отношения. Тоест за вас този мъж ще бъде всичко. Или няма ли го този мъж, няма нищо. Това са зависими и детско-родителски отношения. Тоест това е първа динамика. Сложна майка, сложни партньорства. До сега говорихме за тях. Втората динамика и момичета е когато имате зависими отношения с майката, няма сепарация. И тези зависими отношения те са много коварни, защото всъщност вие изглежда, че нямате никакъв проблем. Това са жените, които и казват: бе, Силви, нямам добри партньорства, всичко с майка ми е наред. Ти винаги си ме е гледала, винаги си ме е обичала, ние толкова се разбираме, ние сме си толкова добри приятелки. Всъщност истината е, че там има едно голямо закачане и няма сепарация, момичета. Много е важно да работим по тази сепарация. Повярвайте ми, повечето от нас, да ни кажа почти всички, не сме направили тази сепарация с майките си, защото и нашата култура, момичета, е такава. Тук на Балканите, на Източна Европа, ние сме прекалено близко до роденото си семейство. Това има естествено позитив, обаче, момичета, това и много пречи. Всъщност ние как да излезем от рожденото семейство и да изградим правилни отношения. Тоест много работа по сепарация с майката. Това, пак казах, това не става в лайф. Това става с терапевт в лична среща или с групи. Нали? Тези, които организираме проекти. И следващото, момичета, трета динамика е когато всъщност са сравнително читави отношенията с майката, не са обременени, така да го кажем, нито са сложни, нито е отсъстваща, нито имате зависими отношения. Но любовта към майката е толкова голяма, обикновено майката носи нещо тежко зад себе си. Това мога да го видя само в констелация, не мога да говорим така наизуст. Това е когато изследваме в упражнения. Тогава, момичета, ние решаваме да направим нещо за нашата майка или вместо нашата майка. Тези, които работите с мен и имате опит с констелациите, дайте ми знак, че много добре ме разбирате. За другите съжалявам, че нямам днес възможност да обясня какво означава. Това е сия феномен в констелациите. Ние сме склонни дори да умрем за нашите майки. Това го казвам в абсолютно буквален смисъл, момичета. И това е на ниво душа. Това не е нещо, което ви осъзнавате. Тоест, нещо друго, което може да ви саботира в любовния живот или да се реализирате въобще и в работа, и в майчинство, и да бъдете майки. Това е когато вие сте поели да носите товара заедно с вашата майка. Това обикновено е когато зад вашата майка има трудна съдба. Починали рано баби, дядовци, рано починали деца, големи движения. Тоест, тук отново има нещо, което блокира тези отношения. Мария пише: много те разбирам, Силви, но Мария беше на всичките ретрити и на ретрита за майката беше 2 пъти. Така че, Миме, ти боравиш много добре с тези понятия. За тези, които не са понятни, аз така във времето ще се опитвам, момичета, да ви ги доизяснявам в лайфове, защото, повярвайте ми, разберете ли този фундамент, вие ще разберете въобще фундамента на партньорските отношения. Сещам се още нещо, момичета. Например, когато разглеждаме 4 травми, това е друга тема, въобще няма да я засягам тук. Разказвала съм на ретритите за нея. 4 травми не по Уисхей, момичета. Те са други травми, в които аз съм обучена от руски школи. Естествено, пак ще кажа, в България никой не работи с тези 4 травми, не съм ги чувала, защото школата, в която се обучавах, няма други българи. Тези 4 травми са на базата, изградени на базата на теорията на Вилхелм Райх, който всъщност е в основата на неоиерархианската школа, психотелесната. Но те са така доста модифицирани и на мен страшно много ми помагат. Страшно много, защото аз поглеждам един човек и знам каква е травмата с майка му.
Има една травма, момичета, на изчезващия тип. Това са жените, които не могат да качват килограми, затова ще ви го кажа тук. Тоест, те или нямат апетит, за тях храната не е важна, те могат цял ден да ни ядат, или, защото са на диета, нямат апетит, или те ядат, но не могат да качат килограми. Искат да качат, а не могат. Това е изчезващия тип. Той си има много причини за него, но всъщност това е единствената травма, която от 101% е свързана с майката, и то или в вътреутробния период, или в първата годинка. Ето как отново майката, момичета, ни подава една такава програма. Защо ви го казвам? Тези супер слабички жени, те са много често нефелни, в смисъл, те имат детска структура. Вие виждате едно момиченце, много често тези жени нямат деца или не могат да имат деца, момичета. И всъщност аз, когато видя една такава жена, знам вече откъде идва този проблем. Пак казах, непреработена травма с майката. Защо? Защото момиченцето не може да ражда деца. Нали? Това е, ето аз имам 10 годишна дъщеря, това е извън природата. Или тези слабички жени, те стават майки, не го чувайте като, пак казах, като диагноза, те стават майки, обаче остават в тази детска роля, или спрямо децата не са авторитети, или спрямо мъжа, т.е. трудно излизат от тази травма. Ето вижте как ни бележи майката несъзнателно, разбира се. Дори и в това ние да бъдем майки, да майчинстваме, всъщност тя там най-много ни бележи. Двете сфери, в които майката, момичета, ни определя най-много, това е как ние градим любовни отношения и какви майки можем ли въобще да се реализираме като майки сме ние. А където и да имате проблем в тези две сфери, и сексуалността, разбира се, и цялата тема свързана с секса и интимността, това е майката. Където и да имате проблеми с тази тема, трябва да се върнем и да преработим майката наново. Сега, как се лекува връзката с майката, момичета? Това е начинът, по който аз я лекувам и повярвайте ми, това работи. Винаги работи. При някои отнема много време, това е процес. При някои става много бързо, някои саботират процеса, имат скрита изгода да не се случи. Но, пак казвам, аз съм виждала как за 5 дена, просто за един ретрит, как всичко се разплита. Имахме и, държа да кажа, от предишния ретрит момиченце, което ретрита от дома миналата година юни, което всъщност беше със заявка за забременяване, което забременя след ретрита. Помните, октомври аз ви разказах за нея, т.е. тя дойде заради това. Ако е тук, я поздравявам. Няма да споменавам имена. Тоест, момичета, ако имате и проблеми с забременяването, отново се връщаме и преработваме женските програми. Как се лекува връзката с майката накратко? Това няма как да го направите сами, момичета. Аз самата си ходих на терапевт години и групи, един куп ретрити, за да мога да го направя. Но това ви е отправна точка докъде сте стигнали и какво трябва да случите сами с терапевт в група, както вие го намирате за удачно и дали имате нужда да го преработвате. Първото и най-основно нещо за мен, момичета, е да изследвате къде сте застанали спрямо майката в семейната система. И след като го изследвате, да застанете на правилното място. Това е първа и основна точка. Аз винаги започвам от нея, това е фундамента на моите ретрити. Не застанете ли на правилното място, момичета, за мен е абсолютно безмислено да преработваме следващите точки. Абсолютно безмислено е. Ще ви кажа как звучи. Ако има един невероятен партньор в София, обаче вие не сте в София, ами сте във Варна, защото не сте застанали на правилното място в семейната система и вие искате да дойдете да оправим конфликтите с него, кажете ми какъв е смисъл аз да влагам енергия да обработваме отношения, като вие даже не сте в София. Надявам се ме разбирате през метафората, какво се опитвам да ви обясня. Да, гинекологичните проблеми, женските проблеми, момичета, свързани с репродуктивни, матка, полипи, миоми, гърди, онкозаболявания, които са свързани хормонални и женски. При пълничките жени, момичета, това е... Извинявайте, бягам от тема, чета и Фейсбук и Инстаграм. Първо тук да отговоря. Гинекологичните проблеми се връщаме и преработваме веднъж майката и женските програми и втори път обида към мъжа. Особено когато е свързано с миомите. Тоест, когато е долу в матката, е много често с мъжа, плюс женските програми, когато е гърдите, е майката. Тук питат при пълничките жени къде е проблема. Много са проблемите. Той не е един и при всяка жена е индивидуален, но често няма добра сепарация с майката или прекалено много продължаваме да взимаме от майката. Т.е. когато имаме прекалено вкопчени или добри отношения с нея, няма добре сложена граница. Но това трябва да се изследва естествено индивидуално. Т.е. първа точка, момичета, как лекуваме тези отношения, да си застанете на мястото. Затова и аз не спирам да повтарям.
Направете това и после правете всичко останало. Втора точка, момичета, е да приемем майка си такава каквато е и да се откажем от детските възражения. И ще ви кажа, че това понякога отнема цял един живот. И при много хора никога не се случва. По много причини. Защото не искат, защото това е болезнен процес, защото това означава, с една дума ще ви го кажа, да пораснете. Да се откажа от детските си възражения означава да порасна. Да се съглася, че съм получила точно толкова и че всичко останало аз ще намеря начин да си го дам. Знам, че това е клише в психологията, но ще ви кажа, че това е единственото нещо, което може да ви помогне. Обидата към майката, претенциите към майката ще ви карат да бъдете обидени и с много претенции към мъжете и няма да доведе до абсолютно нищо добро. Така че това го работим отново и терапевтично, и констелационно го работя аз основно през системната терапия, през цифровата психология много сега, защото виждам и родовите ви програми там и какво идва към майката. Да я приемете, момичета, не означава да бъдете близки, само държа да го кажа това нещо. Въобще това означава да изградите едно правилно възприятие за своята майка, интрапсихично, вътре във вас. А отвън, мама вече може да я няма, мама може да е токсична и да е на разстояние от вас. Не говорим за това. Говорим вътре образа, който да изградите за майката, да бъде здравословния за вас. Да я приемем и каква жена е била, а не просто каква майка и какво ни е дала. Тук също е много важно ние да я видим като сексуален обект. Тази жена, пак казах, тя си имала нейните радини вълнения, тя си е минала през женското, през всичко това, през което минавате вие, през женските болки, през женската гордост, през женските въпроси. Всичко това, което ви вълнува вас като зрели жени, е вълнувало и вашата майка. И е хубаво от време на време да се опитвате да я виждате и като жена, а не само като майка. Това винаги лекува. И момичета, също нещо много важно. Аз го преработвам това нещо с един много специфичен подход. И той се казва алгоритми, писане на алгоритми, където да изграждаме нова невронна връзка. И това е вие да приемете отношенията на майката и бащата. На майка си и баща си. Защото ние имаме страшно много възражения за отношенията между тях двамата. Каква съпруга е била нашата майка на нашия баща, що е останала, що не си е тръгнала и прочие, що му е търпяла изневерите или що тя е изневерявала или нещо друго. Много претенции към бащата. Ние, когато се поставяме в тази роля, ние се поставяме в ролята на големи и всъщност това хич не е лесно да кажеш да на всичко такова каквото е, но това е процес и терапия. Процес и терапия. Тоест, момичета, за финал, във връзка с отхвърлянето, ще ви го кажа така. Всичко, което отхвърляте във вашите майки, помислете си всеки от вас какво отхвърля, то остава изключено в системата. Всичко, което отхвърляте майка си или частично от нея, това означава, че вие това нещо го изключвате от системата. Има един системен закон, че нищо не може да бъде изключено, закон за принадлежността. Как мислите, че връщате майка си в системата? Като ставате майка си и като я повтаряте. За съжаление обаче през тежките програми. Т.е. през непреработените задачи. През тъгата, през болката, през измяната, през самотата. Затова за мен пак казах, огромна кауза, момичета. Аз наистина съм го възприела като кауза е да помогна на колкото може повече жени, всъщност да направят този контакт с майките си. Без значение, имало ли ги е, нямало ли ги е, рано ли са починали, дали са били добри майки, дали са били много токсични майки. Има майки, момичета, които наистина не са обичали. Ще поговорим в понеделник за тях. Това са психичните майки, това са майките с гранични разстройства, с личностови разстройства. Майките, които са деформирали детето и неговата психика. Въпреки това, вие трябва да минете през този лечебен процес. Аз имам начин за това, няма си издавам всички тайни естествено тук. Все пак това си ми е моето ноу-хау за проектите. Всеки терапевт си е изградил как да си има негова идея, или поне би трябвало да има как се случва това нещо, но как изграждаме този образ при майки, които са твърде токсични. Но така или иначе, момичета, колкото и да отхвърляте, вие може да имате основания за това нещо и аргумент, трябва да се върнете и да го преработите. И третото нещо, момичета, последно в лекуване на нашите майки, това е да изберем нещо различно. Виктория, Вики от моите ретрити, попита, ако аз съм избрала съзнателно нещо различно за себе си и баба си. Вики, аз знам ти какво ме питаш, защото знам какво си правила в ретритите. Абсолютно можеш да го постигнеш, защото си работила по точка 1 и 2 много интензивно. Точка 3, момичета, можем да я направим само ако сте минали през точка 1 и 2.
Не можем да изберем нещо различно, ако все още отхвърляме майка си. Защото ако я отхвърляме, ние ще искаме да изберем точно противоположното. Това, момичета, не е свобода. Това е несвобода. Да избера нещо различно означава да не ме интересува тя какво е случила, а аз да избера нещо свое. Не знам дали ме разбрахте, обаче нямам и време да го обясня, защото мина 1 час и се притеснявам, че ако Инстаграм не ми запази лайфа, момичета, аз обещах, че ще оставя запис. Та, момичета, напишете ми дали темата ви е интересна, дали ви е ценна, кой докъде е стигнал. Така, набързичко чета, аз лично не спирам да я обвинявам, в добри отношения сме вече, но не мога да спра да обвинявам вътре в себе си за много неща. Велина, работа и работа. Много работа по обидата с майката, много работа въобще по обидата въобще. Аз предполагам, че ви имате осмица някъде в цифровата психология на 1000%. Осмицата е тая тежката обидчивост. Тоест, това е процес. На прав път сте, но не трябва да спирате. Имаме трудни отношения с майка си и раждаме дъщеря си, с която също имаме такива трудни отношения на рождения ден на майка си. Да, психогенеалогията го потвърждава. Така, тук отговорих на въпросите. Яна, прегръдки от Хага, прегръдки на тебе, Яна. Така, само да погледна, имаше още няколко въпроса. Гинекологичните проблеми го казах. Ние повтаряме майките и болестите си, момичета. Здравейте, прекъсва ли се дадена програма при деца, появи ли се след зачеване по неестествен път инвитро? Не, програмите абсолютно си текат с 200, както обичам аз да казвам, към децата. Това е друга тема за инвитрото, но за нея разказвам на ретритите, момичета. Благодаря ви за всичко изказано, ценно е, знам, благодаря ви. Искам да попитам как се спира дадена програма, усещам как при мен се повтаря ситуация от страна на майка ми. Работим, момичета, по това нещо. Донка, в смисъл, сам волево да я спреш е трудно, защото първо ти трябва да я видиш откъде идва, да я признаеш, да има почитане на човека, това е емоционален процес, има стъпки, които се случват, в смисъл аз имам алгоритъм, другите терапевти предполагам си имат друг алгоритъм. Хубаво е, че сте я видяли тая програма, защото това е вече част от пътя и от лечението, но опитвайте се да действате по нов начин, различен от този, който е правила вашата майка или баба. Това би ви помогнало. А какво се случва, ако ние, съзнателно изберем да не повтаряме майките си? Това го отговорих. Така, мимичета. Същото ли се отнася за отношението дъщеря-баща? Ако отхвърляме част от бащата, започваме да приличаме на него или води до отказ на някакъв тип отношения? Това, момичета, е тема за друг лайф. И елате на ретрита за бащата октомври. Там работи много за него. Но не е същото. Защото когато отхвърляте баща си, вие не ставате баща си, а си намирате мъж като баща ви. Само това ще ви кажа. И надявам се, че това ще ви е полезно. Тоест, или да ви кара да се чувствате като него, или с негови пороци, или с негови програми. Бащата е точно толкова важен, момичета, колкото и майката. Аз съм влюбена в тези мои 2 проекта. Казвам ви го абсолютно. Правя ги веднъж годината. Майката пролетта, октомври бащата. Тази година майката е април, октомври е бащата. Защото това е фундамента на сградата. Бащата отговаря също за нашата идентичност, самоувереност отговаря бащата, успеха, работата, реализацията, как се отстояваме границите пред партньора и какъв авторитет сме въобще. Честно казано, не знам кой проект ми е по-силен. Честно казано, от обратните връзки, които получих, продължавам да твърдя, че ретрита за майката е по-важен. Не обесценявам ролята на бащата, момичета, но майката винаги ще бъде водеща и определяща в нашата идентичност и отношенията, които градим. Така че една работа, ако трябва да свършите, нека да е с майката. Всичко останало може да почака, но ако вършите работа само с майката, а игнорирате бащата, помните какво ви разказвах. Това е като да отрежете единия крак. И всъщност аз усетих, че върнах баланса в себе си, когато направих ретрита у дома и за татко. По отзивите, които получих, бяха всъщност, че много по-разтърстващ е бил ретрита за бащата. Там имаше уникални практики. Държа да кажа, момичета, че повече от половината ретрит е пълен за октомври. В момента има записани за октомври повече хора, отколкото за април за майката. Това ме изуми, абсолютно ви го казвам честно, защото за мен майката е фундамента. Или, може би, другата причина е, че моите момичета, моята аудитория
те вече дойдоха и по няколко пъти на ретрита за майката. Нали? Тоест на всеки ретрит за майката има по 5-6 жени, които вече го повтарят. Тоест трябва да влезнат нови хора и да се докоснат до това знание. Но ретрита за бащата е страшно търсен. Повече от половината, казах, места са заети. Ще помоля тези, които ще го препоръчвате, аз знам, че ще го препоръчате ретрита за бащата, не разказвайте за практиките там. Помните как ви изненадах с тях, защото ако разкажете предварително какво ще правим, ще се загуби ефекта. Та смятам, че по-важен и променящ живота е ретрита за майката категорично, но може би практиките, които избрах за ретрита за бащата, бяха много силни. И за финал, момичета, напомням, в другия понеделник токсичните майки, с последващия понеделник констелация с майката, елате в моята група Щастие по-женски. И последният понеделник ще направим с метафорични карти. Точно след месец е ретрита у дома. Ако искате да работите, той ще бъде във Варна, т.е. може да дойдете и без нощувки. В Свети Константин и Елена сме. Пишете ми, все още имат записване, мисля, че до 27 ще бъде записването за ретрита. Просто се предизвикайте и елате, направете нещо голямо за себе си. Този ретрит е различен от предишния. Тук има два големи бонуса. Едното е, ще имаме констелационни вечери с лични теми. Това го правя за първи път. Молите ме отдавна. И този път ще имаме вечери с лични констелации. Ще видите как аз го работя. Знаете, че завърших и при Юлия Хадарцева. Жената взела в книгата, жената, която беше в книгата на Гинес за най-дългата констелация. Уникален подход, който също не се практикува в България. Там ще ви покажа част от него. И втория бонус е, че всъщност ще направя разбор за родовите ви грешки по цифровата психология, които идват от мама. Това не съм го правила. И нови практики, момичета, защото аз съм нов човек. Когато питате всъщност какво ще се случва от тук нататък, за тази година само това съм планирала. Ретрита за майката април, ретрита за отношенията, партньорските и любовта юни месец. Там също има вече доста хора записани. На 18 юни ще бъдем до Бургас. Уникално място съм запазила, Света Анастасия. Целият хотел е за нас. И октомври за майката. Това са трите големи базови теми, които променят живота на всяка една жена. Искам и се да ги правя всяка една година, но ще бъда честна с вас, момичета, че няма да имам време да си случат другите ретрити. А в ума ми вече има много планове. Питате ме постоянно за ретрит в чужбина. Ще има 2026, само да съм жива и здрава. Много се чудя дали да не го направим отново в Дубай, но със съвсем различна тема. Това беше най-вълшебният ретрит. Които бяхте там, знаете какво случихме и какво преживяхме. Ще има един ретрит, който може би ще бъде най-силният ми проект до момента. Той ще бъде VIP, само с 10 човека в чужбина, но няма да го обявявам все още. И за да мога да направя един интересен ретрит в България другата година, това означава, че ще трябва да махна някои от ретритите от дома. Тоест аз се замислям през 2026, може би или няма да направя ретрита за майката, или ретрита за бащата и ще започна да ги правя през 2 години. Тоест ще ги редувам едната година майката, следващата бащата, за да мога да вкарвам нови проекти. Искам и на онлайн проекти, момичета, има много хора от чужбина. И тук голяма част, които ме гледате, сте от много далечни държави. От Австралия ми пишете, от Китай имам клиентки, от Канада, от Щатите, от Европа. Всъщност вие идвате на ретритите. На ретрита у дома има вече жени от 14 държави. Това ми беше статистиката последно. Това са все жени от Европа, които идват за ретрита. Все още нямам презокеански дами, които да са дошли. Ме молите за онлайн курсове, така че момичета предстоят. Няма как да пресъздам ретрита в онлайн курс. Просто разбирате, че личното преживяване, знаете, които сте били там, това няма как да го пресъздам. Това е адреналин, това е вау, това няма как да се случи, но и онлайн можем да свършим много работа. Така че, ако ви е тема, ако ви харесва как работя, ако енергийно ме усещате като вашия човек, просто следете. И във Facebook, и в Instagram, в Viber групата всъщност качвам първо винаги събитията и детайлите там. И нямам търпение за нова среща, момичета. Дано ви е била полезна темата. Можете да ми пишете за въпроси, идеи за теми и на контакт Силвия Ролова БГ. Сайта ми е нов. Тази седмица се похвалих. Силвия Ролова БГ е сайта. Много си го харесвам, функционален. Те първо предстои да качвам много нови неща, много отзиви има там, които можете да влезнете и да видите. Онлайн проекти, които предстоят. Там са и датите на трите ретрита, и записването тече, ако ви си идва и ако ви се работи. Ако не, или сте далече, или нямате възможност, моят апел е: намерете начин да работите. Без значение с кого, момичета, и без значение как. Вие ще си намерите вашия начин, щом сте тук,
Значи е време, нещо ви е повикало, нещо ви е събудило, нещо ви е накарало да влезете в това поле. Просто намерете начин и го случете. Отличен опит ще кажа, през всичките ми години терапия, всичките констелации, които направих, всички практики, които ви давам в ретритите, аз първо съм ги направила по няколко пъти и аз знам мощния ефект, момичета. Аз го виждам върху моите клиентки, виждам как се променят животи и ще ви кажа, че в терапията има огромен смисъл. Огромен, когато се прави от качествени хора и когато вие сте отговорни към терапевта, защото 50% вършите вие, 50% терапевта. Констелациите са любимия ми подход, защото работи най-бързо според мен, и цифровата психология, нещо много ново, за което ще ви говоря и нещо, с което отново много се гордея, момичета, защото съм новатори в това, защото в школата, която завърших, всъщност пак съм първата българка. И в България по този начин никой не го практикува. Тепърва предстоят курсове там, много информация, която месеци мога да ви говоря за всички сфери в живота, за родовите ви програми, за кармичните ви програми, как тези числа ви определят като женственост, ако щете като сексуалност, кой какъв е в интимността, като облекло, визия, професии. Това са толкова интересни неща, но не буквални. Те са много деликатни, много ефирни и много дълбоки. И много ми се иска 2026 да организирам и едно голямо обучение за мои колеги, хора, които искат да работят с моя метод, всъщност да сглобя картината по психогенеалогия и цифрова психология и да ги обуча да работят по този начин, защото истината е, че този метод работи. Това го доказват всичките момичета от 20-25 държави вече и резултатите, на които се радвам. Прекрасна вечер, прекрасни момичета. Очаквам ви в другия понеделник от 19 часа. Токсичните майки. Ако си мислите, че не ви е тема, елате и ще видите, че ви е тема, защото всички сме имали по някакъв начин токсична майка или сме такава за нашите деца. Ще бъде отново много интересно, ще задавате въпроси и ще бъдем в едно поле. Прегръдки за всички и до нови срещи ви пожелавам, момичета. Живи и здрави!